Здравейте, скъпи брати и сестри, възлюбени душици на Господа. Радвам се за това, че имаме Бог, който е Бог на милостта и който е бил винаги щедър към нас. Неговата милост, Неговата благост ни следват, както един псалмист описва. И аз съм безкрайно благодарен на Бога за това, че имаме възможност днес да сме заедно, макар и там, където и да сте, по лицето на земята. Аз вярвам, че Божията ръка е винаги в готовност да помогне, да благослови, да подкрепи, за да не паднеме. И за мен е чест и привилегия за това, че Бог ни дава тая възможност да отвориме страниците на Святото Писание. От много време нямахме тая така възможност да се пуснеме, но ето, че Бог отново ни предоставя тая възможност и ние се възползваме от това, да благодарим на Бога за всичко това. Както в другите видеа сме с вас тръгнали в едно пътешествие, да изучаваме книгата Данаил, да изучаваме там тази велика борба, която се води между тъмните сили и силите на Всевишния Бог, Исус Христос, нашия Бог. Но днес Бог вложи в моето сърце да поговорим за едно нещо, което е много съществено, много актуално, много важно. Не, че другите теми не са важни, не, напротив, всичко. Цялата Библия е много важна. Божието Слово е цялото боговдъхновено, казва в 2 Тимотей 3 глава и там 16-17 стихове. Така че Бог вложи днес в моето сърце да споделя нещо много важно с вас. Затова бих желал да се присъедините към мен, да започнем с молитва, да поканим Бог, да ръководи нашите мисли, Бог така да бъде между нас, Бог да бъде издигнат в нас, в нашите сърца. И всичко, което и да разискваме, Бог да бъде този, който ще ни води, Бог да бъде този, който ще отваря нашите уши, нашите сърца, нашите умове. Божия дух да бъде нашият водител, който ще просветлява нашите сърца в рамките на това време, в което ние ще прекараме заедно. Нека да сведем глава, да се помолим. Святи Отче, безкрайно много сме ти благодарни, Татко наш, за това, че ти се грижиш за всеки един от нас. Грижиш се, Господи, за твоите деца по един свръхестествен начин. Понякога, Господи, дори ние не разбираме, че ти се грижиш за нас, Боже, но ти си Бог, който имаш големи мисли за нас, Боже. Но твоите мисли не са като нашите, Боже, твоите пътища не са като нашите, Боже святи. И ние безкрайно много ти благодарим за това, че ти имаме от към наша страна. Благодарим ти, Боже, за това, че ти си преправил път, Господи, за нас, че ти си открил път, Господи, за нас, по който ние да вървим. Сега те молим в името на Исус да ни придружиш по този път. Моля те, отвори нашите уши, за да чуеме. Молим те, Татко, нашите бести там, където са нашите брати и сестри. Моля те да установиш, Господи, една небесна атмосфера, Боже святи. И те моля, Боже, за святият ти дух, който да бъде, Господи, наш водител. Моля те, отвори умовете ни и ни говори, Господи, на нашите сърца. Дай ни небесна мъдрост, Боже, и нека всичко, Господи, да бъде от Теб, чрез Теб и за Теб, Боже. В името на Христос се помолих. Амин. И така, скъпи брати и сестри, пред нас стои едни вълнуващи разсъждения, с които искам пред вас да представя, защото по интернет, в целия свят се така върти едни учения, въртат се най-различни поучения, най-различни
тълкования, най-различни, нали, мнения и така нататък. Но ние трябва да знаем едно, че Библията си има собствено мнение, че Библията си има свой език и никой не бива да бърка там, където не бива да бърка. Защото сам Христос казва нито да добавяме, нито да отнемаме. Това са едни думи, които трябва да са ни вързани винаги пред очите. Защото Библията е остър меч. Библията е остър меч и Библията има за цел да донесе една ясна представа за Исус Христос. Защото Исус беше запитан от фарисеите и той им отговори, им казва: вие изследвате писанията и си мислите, че там имате вечен живот, но ето писанията са, които свидетелстват за мене, казва Исус. Във всяка една страница ние намираме Исус Христос. От битието до откровението ние намираме Исус Христос. Той е вътре, Той обитава вътре. И затова Библията има на сърце, дори бих го казал, да даде една ясна представа за това кой е Бог. Кой е Бог? Защото Сатана се опитва да ограби радостта на човека. Сатана се опитва да ограби спасението на човека, а именно радостта на човека е в спасението, което Исус е изработил за нас. И така, бих желал с вас да разсъждаваме върху една така много актуална тема, която, нали, по интернет се въртат, и кое е верно, кое не е верно. Под благодат ли сме, под закон ли сме, ние като езичници, които сме приели Исус, трябва ли да се съобразяваме с някакви закони? Исус ни е призовал чрез вяра какво правиме с закона. Всички тия неща искам да ги разискваме с вас заедно и ще позволиме Библията да разясни сама себе си. Ние няма да тълкуваме, ще позволиме Святия Дух, който обитава в Библията, който обитава в сърцата ни, Той да ни напътства, Той да ни разясни тези важни истини. Защото Библията, скъпи брати и сестри, има 5 закона. 5 закона. И първият закон е церемонален. Церемоналният закон, всички жертви и всички тези неща. Това е първият закон. Втория закон е граждански закон. Третия закон, който го намираме в Библията, той е финансов закон. Финансов, за финансите. Четвъртият закон е за хранителният закон, т.е. което е чисто и което е нечисто, храна чиста и нечиста за човека. И петия закон, това е моралният закон. Закон, който е морален, който стои на върха. И за това искам да разисквам с вас за тези закони. Ние няма да се спреме сега на всички закони, но ще се спреме само на 2 закона от тях. И именно това са церемоналният закон, нали? И 2 договора, т.е. моралният закон, 2 договора, или пък, както Библията го описва, 10 Божии заповеди, написани на 2 каменни плочи. Нали? И така, когато говорим за церемонален закон, ние трябва да имаме предвид, че това е една сянка. Това е една сянка в Стария Завет, която Бог е дал на старозаветните хора, и с това той показваше в бъдеще един дълъг период в бъдеще, показваше, нали, че Исус Христос е този, който ще даде живота си, нали, за всички човеци по лицето на земята. За тези човеци, които са пренебрегнали още от самото начало, нали, Божият закон. Защото ако ние обърнем внимание, Адам и Ева се грешиха пред Бога, като пренебрегнаха Божият закон.
И точно тогава дойде този проблем. Точно тогава дойдеха омразата между човека с човек. Точно тогава, когато човек е непослушен, непокорен на Божия закон, точно тогава идват и всички тези проблеми, този хаос, който го имаме, нали, смърт и така нататък. Но ако обърнем ние внимание, че за церемониалният закон се нарича, нали, закон на постановление. И затова ние ще отворим нашите Библии тази вечер. Ще отворим нашите Библии в книгата, в посланието на Ефесяните. Ефесяни, и там ще прочетеме 2 глава 15 стих. Чуйте как там нарича апостол Павел, нали, старозаветните церемониалния закон. 2 глава и там 15 стих. Моля, чуйте. Като в плътта си унищожи враждата, т.е. закона с заповедите му, изразени в постановления, за да създаде в себе си от двата един човек и така да установи мир, казва апостол Павел. Как го нарича? Постановление. Исус Христос е вземал това постановление и го е приковал го е на кръста. Той го е премахнал. Това е постановлението. Следващото, как го нарича, нали, церемониалния закон Библията, той беше изговорен от Моисей. Закона, церемониалният закон, беше изговорен от Моисей. И това ще го намерим в посланието в Стария Завет, в Левит, книгата Левит, и там ще прочетеме 1 глава от 1 до 3. Моля, чуйте какво казва Библията. И Господ повика Моисей и като му говореше от шатъра за срещане, каза: кажи на израелтяните, когато някой от вас принася принос на Господа от добитъка, нека принася от едрият и дребният добитък. Ако приносът му за всеизгаряне е от едрият добитък, нека принесе мъжко без недостатък, да го принесе пред входа на шатъра за срещане, за да бъде приет от Господа. Виждате ли, скъпи брати и сестри, че церемониалният закон, той е предаден от Бога е предаден на Моисей и Моисей го предава на хората. Моисей е този, който го предава на хората. Церемониалният закон беше написан от Моисей. И това го намираме в книгата Второ летописи, Летописи 35 глава, 12 стих. Моля, чуйте. 35-12 на Второ летописи. Така, четем. И отделиха частите за всеизгарянието, за да ги дадат според отделенията на бащините домове на народа, за да принеса на Господа според предписанията в Моисеевата книга. Така сториха и с говедата. В коя книга? В Моисеевата книга. Книга, която сам Моисей написа, нали, чрез своята ръка. Разбира се, воден от Духът на Господа.
Така че церемониалният закон беше написан лично от Мойсей. Церемониалният закон беше поставен край ковчега. И това го намираме в Второзаконие, книгата Второзаконие, 31 глава. Второзаконие, 31 глава. И там ще прочетеме 24 до 26. От 24 стих до 26. Моля, чуйте. А когато Мойсей написа в книгата думите на този закон, от начало до край, тогава Мойсей заповяда на левитите, които носеха ковчега на Господният завет: вземете тази книга на закона и я сложете и сложете я край ковчега на завета на Господа вашия Бог. И там ще бъде за свидетелство против теб. Обърнахте ли внимание какво казва Мойсей? Мойсей казва: вземете тази книга, която написах, книга на закон, от началото до края. Вземете и я сложете край ковчега на Господният завет. Край ковчега. Тя е била до ковчега, за да бъде свидетелство против теб. Другото нещо, което искам да споделя с вас, е, че този закон беше прикован на кръста от Исус Христос. И защо го твърдя това? Защото Библията го твърди това нещо, скъпи брати и сестри. И това го намираме в посланието на апостол Павел към Колосяните, 2 глава. Обърнете внимание, Колосяни 2 глава и там 14 стих. Обърнете внимание какво казва Библията. Какво казва Духът на Господа към всеки един от нас. И като заличи противният ни в постановленията му закон, който ни беше враждебен, махна го и го прикова на кръста. Така че, скъпи брати и сестри, четейки тези прекрасни стихове от Библията, и аз в мен така идват едни въпроси се възникнат в мен. Библията казва, че този закон, който Исус го прикова, той ни беше враждебен. Той ни пречише. Това е бил някакъв закон, в който ние не може да намерим мир в този закон. И именно ние не намираме никакъв мир в церемониалния закон, защото това е било сянка в Стария завет. Защо да имам сянката, като мога да имам всъщността? Защо ми е на мене сянката, като мога да имам Исус? Защо ми е на мене церемониалния закон, като мога да имам този, който го е премахнал този закон, този, който има силата и премахна този закон, който ми е враждебен на мене? Защо ми е този закон? Защото той е противен. Той ми пречи аз да приема Исус. Защото ако приема аз този закон, който е церемониален, значи аз не приемам живото, истинското агне. Ако приемам агнетата в Стария завет, аз не приемам агнето, което е истинското агне. Аз не приемам агнето, което е дошло от небето. Агнето, което има силата да ме изкара от тази дупка, в която съм паднал. Агнето, което има силата, кръвта на агнето, от което има силата да заличи всеки мой грях. Защо ми е онова агне в Стария завет, като мога да имам онова ново агне в Новия завет, което Бог Отец определи още от Едем, още в Едем, още преди да създаде небето и земята, беше определен Исус, за да бъде като агнец, за да бъде Той разпнат на кръста заради тебе и заради мене. Така че този закон беше премахнат. Закона, който беше противен на мен и на теб.
Той е премахнат от Божият Син Исус Христос, който ни възлюби с вечната си любов. Каква прекрасна вест! Каква прекрасна вест Бог изпраща от небето към всеки един от нас. И аз съм благодарен на Господа за това, че Той наистина се грижи за нас, че Той наистина не ни е изоставил, а че Той апелира винаги към всеки един от нас. Следващото нещо, което за последно Исус направи с този церемониален закон, е, че го премахна. Той го премахна. Къде го намираме това? Ние го намираме в книгата Ефесяни, 2 глава. Ефесяни, 2 глава, и там ще прочетем 15 стих. Моля, чуйте какво казва Божието Слово. Като в плътта си унищожи враждата, т.е. закона с заповедите му, изразени в постановленията, за да създаде в себе си от двата един нов човек и така да установи мир. Защото с този закон, церемониален закон, няма мир между езичниците и между Бога. Между теб, между мен и между Бога, с този церемониален закон. Затова Исус го взема, прикова го на кръста, като в плътта си осъди Бог, осъди в плътта на Исус Христос, на своя единороден Син. Нашият Господ и Спасител осъди на Него, върху Него осъди греха. Това, което се полагаше на нас, Той го положи на Исус. А това, което се полага на Исус, Той го предава на нас. Готов ли си да приемеш тази размяна? Готов ли си днес да отвориш сърцето си и да кажеш: Господи, аз приемам тази размяна. Аз приемам този Исус. Аз приемам това прекрасно агне, което Ти изпрати от небето и което пое моите грехове на кръста. И аз решавам днес да Те следвам с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичката си сила. Каква красива вест! Каква красива небесна вест! Това беше церемониалният закон. Да видим какво се случва с законът, който е морален. Какво разбрахме досега от церемониалния закон? Нарича се закон на постановления. Какво друго разбрахме? Беше изговорен от Мойсей. Какво друго разбрахме? Беше написан от Мойсей. Какво друго разбрахме? Беше поставен край ковчега на завета. Какво друго всъщност Бог споделя с нас? Че Той беше прикован на кръста, защото беше враждебен. Защото Той е враждебен. Какво друго разбрахме? Че Той е премахнат. Той е премахнат, за да не съществува вече. Защото сянката вече не ми трябва, защото всъщността е дошла. Защо да имам сянката, като мога да имам всъщността? Мога да имам пълнотата на всъщността. И така, възлюбени, да видим какво казва Библията за моралният закон, т.е. 10 Божии заповеди. Той се нарича царски закон. Царски закон, защото той е даден от Бога. И не само е даден от Бога, ние ще видим и нещо много прекрасно по-натам в нашите разсъждения. Нарича се царски закон. И това го намираме в посланието на Яков, 2 глава, и там 8 стих. Моля, чуйте как го нарича Яков този закон. Обаче, ако изпълнявате царския закон, според писанието да обичаш ближният си както себе си, добре правите. Как го нарича Библията този закон? Този морален закон, Божия закон? Тя го нарича
царски закон, беше изговорен от Бога. Този закон беше изговорен от Бога. И това всъщност го намираме отново в Второзаконие, 4 глава. В Второзаконие, 4 глава, моля чуйте, какво говори днес Бог на нашите сърца. И аз се моля Бог да отвори нашите сърца, нашите умове, да ни даде дух на мъдрост, за да разбереме, да ни даде от милостта си, от любовта си, за да разбереме това послание, защото наистина това е много важно. Това е много важно да го разбереме, да различаваме всички тези закони, защото както ние казахме, че има различни закони и ние трябва да ги разграничаваме тези закони, за да не сбъркаме законите, за да не сбъркаме пътя. И така, той беше изговорен от Бога в Второзаконие, 4 глава, 12 и 13 стихове. Второзаконие, 4 глава, 12 и 13 стихове. Тогава Господ ви говори. Обърнете внимание сега как се обръща вече Библията и говори колко директно. Тук говори Мойсей на народа. Обаче обърнете внимание как им говори. Тогава Господ ви говори и сред огъня. Вие чухте гласът на думите, но не видяхте никакъв образ. Само глас чухте. И той ви изяви заветът си, който ви заповяда да изпълнявате 10 заповеди и ги написа на 2 каменни плочи. От кой са изговорени тези думи? Тук Бог е говорил на народа на планината Синай. Лично Бог е говорил на народа. Тук Бог няма посредник, за да даде да каже тези заповеди, да ги кажеш на народа, а тук Бог лично ги говори на народа. Защото това пише и Мойсей. Тогава Господ ви говори из огъня, като ви проговори за тези Божии заповеди, които Той ви заповяда да спазвате днес. 10, като написа 10 Божии заповеди на 2 каменни плочи. И така, те бяха изговорени от Бога. Какво още? Те бяха написани лично от Бога, скъпи брати и сестри. Не знам дали ви е направило впечатление, че Святото Писание е било написано от 6000 години насам. То е било написано повече, може би около 40 човека. Около 40 човека е написано, чрез 40 човека е написано Божието Слово. Разбира се, тези хора, водени от силата, от помазанието, от Божият свят дух, тези хора са били водени, напътствани, за да напишат такива прекрасни слова, които идват до нас. Но Бог избра точно това свято нещо, което го даде на Мойсей и което Мойсей трябваше да го даде на народа. Точно това свято нещо, което сам Бог предприе да го изговори от своята си уста, лично на народа, лично на човека. И той сам Бог предприе да го напише със собствените си ръце. Тук Бог не искаше да го пише това човека, защото това нещо е свято. Това нещо е свято. Ние ще разгледаме по-натам, защото апостол Павел го нарича този закон, както Яков го нарича го царски закон, а апостол Яков го нарича свят закон. Защото законът е свят и заповедта е свята. Така че Бог предприема такива важни неща, Той сам да го изрече и Той сам да го напише. Каква красива картина! Представете си, Бог взима и Бог пише и това ни го дава лично на тебе и лично на мене. Скъпи братко и скъпа сестро. Какъв добър Бог, какъв милостив Бог. Другото нещо, което искам да споделя с вас е, че 10 Божии заповеди бяха сложени вътре в ковчега. Ако книгата на Завета,
книгата на Моисей с постановление на закон беше поставена до ковчега, край ковчега, Божият закон, моралният закон е поставен вътре в ковчега. И това го намираме в книгата Евреи, посланието на апостол Павел към евреите. Обърнете внимание колко красиво Бог е описал там също 9 глава, 4 стих, 9.4 на книгата Евреи. И там казва Божия дух чрез апостол Павел, където бяха златната кадилница и ковчегът на завета, от всякъде обкован със злато, в който бяха златната стомна, съдържаща манната, Ароновият жезъл, който разцъфтя, и плочите на завета. Къде беше плочите на завета? В ковчега. Вътре в ковчега, който беше в мястото, в скинията, на пресвятото място. Обърнете внимание, къде е ковчега? На пресвятото място. Защо? Защото Божието присъствие беше там. И там на това пресвято място никой не можеше да влиза просто така, когато си поиска. Един път в годината свещеникът имаше право да влезе там. Един път в годината свещеникът имаше право да влезе там в прякото присъствие на Бога. Защо? Защото там е прякото присъствие. И това се наричаше пресвятото място. Т.е. светая имаме първото отделение на скинията, първата стая, и втората стая се наричаше светая светих. Т.е. свято място и пресвято място. Моралният закон е вечен. Моралният закон, който е написан от Бога, лично от неговите пръсти, лично от неговата ръка е написан, лично от неговата уста е изговорен. Той е вечен. Той пребъдва до века. И това го намираме в книгата Псалми 111. Моля, чуйте какво казва Божия дух чрез цар Давид. Моля, чуйте. Псалом 111 и там ще прочетем 7 и 8 стихове. Делата на ръцете му са истина и правосърдие. Обърнете внимание, делата на ръцете му. Не забравяйте с какво Бог написа думите. Изговори ги с устата си, 10 Божии заповеди, и ги написа с ръката си. И сега обърнете внимание как се обръща апостол Павел, как се обръща към нас. И така, делата на ръцете му са истинни и правосъдие. Всичките му заповеди са непоколебими. Утвърдени са до вечни векове, както са направени в истина и правота. Божиите заповеди, моралният закон, той е утвърден за вечни векове. Няма днес, няма вчера. И тук също се сблъскваме с много такива теории, много тълкования, много учения и така нататък. Но не забравяйте, Библията си има свое учение. И всеки, който обича Бог, трябва да следи Божието учение. Трябва да следи Исус Христовото учение. Защото Исус Христовото учение е правилното. Словото на Бога е истината. А истината ще ни направи свободни. 10 Божии заповеди съм слушал много и вие сте слушали. Те са дадени за евреите. Това не е за нас езичниците и така нататък. Скъпи брати и сестри, в следващото видео ще разискваме и върху това нещо. Но сега само вмет към някои неща. Първо, Адам и Ева евреи ли бяха? Не. Бог даде съботата. Бог даде закона си. Бог даде моралния закон още от самото начало на Адам и на Ева.
те не бяха евреи. Бог даде своя закон за всички. Универсалната воля на Бога, те я намираме в 10 Божии заповеди. Тя там е изразена. Универсалната Божия воля. И Библията казва, че заповедите му са утвърдени до вечни векове. Скъпи брати и сестри, не е ли прекрасно да имаме един Божий авторитет, да имаме едно Божие направление, да имаме един път ясен, който Бог очерта, който Бог почерта и който Бог даде на своят народ. Другото нещо, което Бог е видял и предвидял за церемониалният закон и моралният закон е, че не бяха унищожени от Христос. Както много хора получават, че законът е премахнат, вече ние не сме под закон, ние сме под благодат. Да, слава на Бога. Наистина слава на Бога за тази прекрасна, пречудна благодат. Благодат, без която нито един човек не би се спасил. Защото Библията казва, че ние се спасяваме единствено и само по благодат. Чрез кръвта на Исус Христос. Кръвта на Исус, кръвта на Агнеца и има тази сила да ни опрости, да ни заличи, да заличи нашето минало. Кръвта на Исус има силата да сложи край на нашия стар начин на живот и кръвта на Исус има силата да отвори една нова страница в нашия живот. Единствено и само кръвта, скъпи брати и сестри. Но обърнете внимание, че благодата и закона върват ръка за ръка. Защото Библията казва в Римляни, апостол Павел казва, че там, където няма закон, няма грях. Значи, ако там няма закон, значи няма грях. А там, където няма грях, това означава, че няма смърт, защото заплатата на греха е смърт. А ние сме смъртни хора. И ние сме хора, които имаме нужда от благодата на Исус. Имаме нужда от тази пресвята благодат, която Бог преизобилно дава днес на теб и на мен. И това го намираме в Евангелието на Матей. Сам Исус изговаря тези думи. Моля, обърнете внимание, че Исус не е премахнал 10 Божии заповеди. Няма причина Исус да премахва нещо, което е добро. Обърнете внимание и не забравяйте, че Исус премахна и прикова на закона и го прикова на кръста закона, който беше враждебен. А този закон, 10 Божии заповеди, моралният закон, не е враждебен нито на тебе, нито на мене. Мисля, че не е враждебно че Бог казва не кради. Мисля, че не е враждебно за това, че Бог казва да не пожелаваш, да не прелюбодействаш. Мисля, че това не е враждебно. Напротив, това изразява любовта си към ближния. Това изразява, Библията. И така, Евангелието на Матей 5 глава и там ще прочетеме 17 и 18 стихове. И сега моля чуйте тези прекрасни стихове. Да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не съм дошъл да разруша. Искам да се спрете за малко и да помислите върху тези думи. Да не си мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Какво означава думата разруша? Думата разруша означава да премахна, да прекъсна, да унищожа, да залича, ако щете. Как да го наречеме още тази дума унищожа? Да не съществува повече. Това означава. Аз не съм дошъл да заличавам. Аз не съм дошъл да прекъсна. Аз не съм дошъл да премахвам. Аз не съм дошъл да правя всички тези неща. Сега чуйте. А
да изпълня. Аз съм дошъл да изпълня, а не да разруша, не да премахвам. Защото закона казва, че ще дойде Месия. Закона казва, че трябва да дойде някой, който е равен на Бога, за да плати цената. Само равен на Бога може да плати цената за това, че ние съгрешихме. Самия закон изисква животът ти, животът ми. Защото ние прекъснахме тази връзка с Бога още от Едем. И Библията казва, че всички съгрешиха пред Бога. Всички се отбиха в своите си пътища. Никой, няма нито един разумен, казва апостол Павел в Римляни. Няма нито един разумен. Няма никой, който да търси Господа. Затова закона изисква твоят и моя живот. И за да не изисква твоят и моя живот закона, Исус трябваше да дойде. И Исус дойде преди 2000 години. Благодата се яви. Благодата се яви, защото законът го изискваше. Ако не беше се явила тази чудна благодат, аз и ти нямаше да бъдем тук. Човекът нямаше да съществува. Защото Сатана се опита да заличи Божият образ от човека. Но да благодариме на Бога за това, че Бог е толкова милостив и толкова щедър, че Той остави небето и дойде тук на земята. Дойде тук на земята, за да възвърне отново Божият образ и подобие в теб и в мен. О, каква чудесна вест! О, какъв прекрасен Бог! Не е ли благодатен Бог? Не е ли чуден Бог? Той продължава и казва в 18 стих: защото истина ви казвам, сега обърнете внимание, истина ви казвам, докато премине небето и земята, нито една йота, ни една точка от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. Исус казва, нито една точка не е паднала, нито една йота не е паднала от закона. Небето и земята ще преминат, но казва, законът няма да премине, докато всичко не се свърши, докато всичко не се изпълни. И така, скъпи брати и сестри, това са двата закона, които Бог представи пред нас. И в заключение, вижте как Исус обобщава 10 Божии заповеди, своите заповеди, които Той даде на Синайската планина на човека. 10 Божии заповеди, които Бог от самото начало даде на Адам и на Ева и на всички човеци. Този закон, който Бог изрази, който е вечен, който е написан само от Исус Христос. Вижте Той как го нарича, как Той го свързва, как Той го заключава в 2 заповеди, които всъщност не са нови заповеди, а те са стари заповеди. Не са нещо ново, което ти дава Бог Исус Христос, казва в своето слово. А Той казва, двете заповеди, Той ги заключава, 10 Божии заповеди ги заключава в 2 заповеди. И първата заповед е да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичката си сила и с всичкият си ум. Това е първата заповед и най-голяма. И втората, подобна на нея, казва Исус, втората голяма заповед, е да обичаш ближният си както себе си. Божиите 10 заповеди поясняват тези 2 заповеди. Как ги поясняват тези 2 заповеди? Първите 4 заповеди, написани с Божият пръст на първата плоча, това изразява да нямам други богове, да нямам кумири, да не изговарям на празно Божието име и да помниме Божията свята събота, да помниме Неговата събота, за да я спазваме, защото тя е определена за поклонение пред Твореца. Съботата е предназначена за да се поклони творението на Твореца.
Така че, изпълнявайки тези тези 4 заповеди, извинявам се, на едната плоча, аз какво изразявам? Своята любов с цялото си сърце, всичкият си ум, с цялата си сила. Изразявам, своята любов към Него, когато спазвам тези 4 заповеди. Другите 6 заповеди са написани на втората плоча. Те са свързани с голямата заповед. Първите 4 заповеди е свързана с голямата заповед да обичаш Господа твоя Бог. Другите 6 написани заповеди, вие ги знаете всички тези заповеди, няма да ви ги повтарям, защото вие сте хора, които изучавате Библията и знаете Божите заповеди, другите 6 заповеди, да обичаш баща си, да уважаваш баща си, майка си, да не лъжеш, да не прелюбодействаш, да не крадеш, да не пожелаваш и така нататък. Това са другите 6 заповеди, които са написани на другата плоча. И това изразява моята любов към ближния. Ето тук намираме отново тази голяма заповед. Тук намираме тази заповед да обичаш ближният си, както себе си. Защото ако аз го обичам, няма да го лъжа, няма да го крада, няма да пожелавам нищо, което е негово. А ако аз го обичам, ще го обичам с цялото си сърце, защото това е царския закон, не го забравяйте. Това не е закон от еди кой си, а това е Божият закон, моралният закон. И така, скъпи братя и сестри, да благодариме на Бога за това, че Бог днес има апел към нас. За това, че Бог днес не е затворил небето, а небето е отворено и Той говори, директно от небето говори на своите деца. Като говори да отварят очите си, да отворят сърцата си и да отворят умовете си за истината, защото истината ще ги направи свободни. И така, в заключение, какво ще кажем в заключение? В заключение бихме казали, това, което Исус премахна, това беше вражда на мен и на теб, на кръста. Това, което Исус Христос премахна на кръста, беше сеянка. И това, което Исус днес поставя пред нас, то е всъщността. Всъщността. Днес е времето, в което ние да изберем. Дали ще приемем сянката, дали ще копнеем за сянката, или ще копнеем за всъщността, която е Исус Христос. Защото няма друго име дадено под небето, казва апостол Петър в своето послание. Няма друго име дадено под небето, в което да се спасяват човеците, освен името Исус Христос. Амин. И за апел, Откровение, книгата Откровение, 14 глава, 12 стих. Моля, чуйте. Тук е нужно устояването на светиите. Кои са светиите? Аз и ти. И сега обърнете внимание, кои са всъщност светиите. Тук е нужно устояването на светиите. На тези, които пазят Божиите заповеди и вярата Исусова. И вярата в Исус. И Бог да ни подкрепи, Бог да ни помогне да имаме вярата Исусова, да имаме търпението на Исус и да имаме разбирането на Исус, да имаме правилното разбиране на Божието Слово, защото само чистото Евангелие ще ни занесе на небето. Така че, братко и сестро, Бог да ви благослови със всеко едно духовно и небесно благословение. Пожелавам ви Божия дух да се вселява във вашите сърца и да издига винаги Исус да царува във вашето сърце, като го сложите да царува във вашия трон и във вашия дом. Божите изобилни благословения да бъдат върху вас. Сега ще се помолим. Татко наш, ние безкрайно много сме ти благодарни, Боже, за това, че ти днес говори на нашите сърца. Ти, Господи, винаги имаш послание към своите деца, защото ти знаеш, Господи, във времето, в което ние живееме, че то, Господи, е накрая, то е на свършъкът си. Затова ти благодариме, Боже, че ти винаги имаш
Слово за нас. Винаги имаш, Господи, наставление и направление, Боже милостиви. Затова те молиме сега, Татко наш небесни, да ни помогнеш това, което чухме, да ни помогнеш, Господи, ние да го приемем в нашите сърца и да го съхраним, Господи, с вяра в Твоето велико и славно име, Боже милостиви. Татко наш, молиме Те, Татко, да ни дадеш небесна мъдрост, да ни дадеш, Господи, и сила чрез Духът си, което, Господи, ние не само да бъдем слушатели, но да бъдем изпълнители на Твоето Слово. Да държиме, Господи, Твоята ръка, да държиме, Татко наш небесни, Твоите слова, истинските слова, Боже мой, които са от небето, Боже святи, които са лично от Теб, лично от Твоите уста, мили Исусе, и да ни направляваш и наставляваш, Господи. Защото само истинското Слово ще ни заведе отново в дома. А именно при Тебе, Татко наш. И всичко това е, Господи, в заслугите единствено и само на Твоята скъпоценна кръв, която Ти проля на Голгота, за която и Ти благодариме, Татко наш. Благодариме Ти за тази скъпа благодат, чрез която Ти спасяваш всеки един човек. Помогни ни да вървиме по пътят на правдата и ни научи на Твоите пътища. Как да не съгрешаваме, Боже, но от Тебе да издигаме и на Тебе да служиме, Боже, да се покланяме с дух и истина и да вървиме с Теб заедно, да побеждаваме. В името и заслугите на Христос се помолихме. Амин.